Лаура Кьовеши пристига на посещение у нас. Тя ще се срещне с премиера Николай Денков и вице-премиера Мария Габриел в рамките на форума Антикорупция, демократична устойчивост и икономическа сигурност. Кьовеши ще разговаря с ръководството на МВР. Визитата на европейския главен прокурор е по покана на Центъра за изследване на демокрацията. И мой гост сега тук е именно Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията, като организацията, която така инициира този форум и поради тази инициатива, всъщност, европейският прокурор Лаура Кьовеши идва у нас. Здравейте, господин Безлов. Здравейте. Добре дошли. Добре дошли. Кога дойде идеята за това събитие? Каква е целта на това събитие? И как се стигна до там, че това събитие, всъщност, да бъде уважено не от кого да е, от европейският главен прокурор Лаура Кьовеши? Значи, ние периодично правим подобни, как да кажем, темите, свързани с корупцията, периодично ги коментираме. Просто, нали, европейски главен прокурор и се стори важна темата и според мен е важна страната за, да кажем, нейната институция. И просто според мен използва възможността да вземе да участие коментира, и същото време да направи срещи с властта. Да, това ми е, нали, какви са и мотивите, може би попитате нея. Да, въпрос е... Но това ми е обяснението. Наистина тя уважава в случая поканата, която вие сте изпратили за участие. Да, това е добра възможност да говориш на живо, нали, да се види. Вероятно се надявам да има някаква дискусия, в която, нали, има много въпроси между... Дайте да влезем вече в детайлите на събитието. И като казвам детайли, това да са темите, които ще бъдат поставени на масата. Темите, които ще имате възможността редица експерти заедно с Лаура Кьовеши да обсъдите. Да, всъщност, нали, ние се опитаме да коментираме малко по-широка тема, освен малко по-широки темите, освен антикорупция, демократична устойчивост и икономическа сигурност. Икономическа сигурност, така че това са все пак различни неща. Да. Нали, очевидно фокусът е антикорупция. България е стара тема, европейска, с нейните корупционни проблеми. Сега само да припомня, че при предишното идване на господин Кьовеши се стигне до арести. Не се надяваме тая година няма да имаме такива. Нека да припомним обаче. Арести. Господин Борисов беше арестуван същия ден, в който Кьовеши дойде. Свързвате ли го обаче с посещението на госпожа Кьовеши? Не, или тогава, по-скоро тогава, с властта тогава? Тогава, да, местно, да ги наречеме, изпълнителната власт се опита да използва идването на госпожа Кьовеши, за да така, направи това изпълнение. Тогава управляващите обаче сега са в сглобка с ГЕРБ. Да, интересната част е, че сега те са, да, силно зависещи от ГЕРБ и се налага, нали, да приглъщат, така да кажеш. Тоест, така, България в много отношение е иронична в тази тема корупция. Но какъв е всъщност шансът, според мен, българския шанс? Значи ние имаме Европейска прокуратура, която в някакъв случай, в някакъв смисъл може да се опита да постави по различен начин темата корупция, т.е. да повдигне обвинение през българския съд, нали, и да се опита да покаже, нали, че тези обвинения могат да издържат съда. Нали, едно от нещата, които се опита да направи Европейския съюз, да създаде институция, която хапе, така да се каже. Има власт да наказва злоупотребите и корупцията, защото до сега имахме ОЛАФ, но той беше силно ограничен като институция във възможността си да разследва и да повдига обвинения. Тоест, силно зависеше от, така да кажем, политическата воля на конкретните страни. В това отношение, нали, Европейската прокуратура в някакъв смисъл ще се конкурира с българската. И за Кьовеши, според мен, това е доста, България е доста важна страна, защото тук, така да се каже, се прави този социално-политически правен експеримент на Европейския съюз да направи наднационална институция, която да може да преследва корупция, злоупотреби, клиентелизъм. Така че аз си мисля, че тя не е случайно и да се опитва да говори в България. Тя се опитва да намери съюзници. И
вече имаме, така да кажем, първите опити, по-сериозни опити. До сега имаше основно споразумения при повдигане на обвиненията. Надяваме се, нали, да има някакъв по-сериозен случай с осъдителни присъди. Очаквате ли да дойде такава информация от Европейската прокуратура днес през Лаура Кьовеш у нас в България за производства, които се водят на ниво Европейска прокуратура, защото има такива? Да, аз не мисля, че тя ще се опитва по този начин да дискутира темата с някакви сензации. Възможно е да коментира някои случаи, но като цяло нейният фокус е големите мащаби на корупцията, която имаме с европейски средства. Нали, примерно там възникна една конфронтация между нея и Олаф, защото, да кажем, Олаф разследва за около, да кажем, 300 милиона злоупотреби, а нали, Европейската прокуратура говори за 5 милиарда. Голяма разлика. Да, смисъл, не, и мащаба, самия обем на тези пари е показателен, като коментира, че общо взето 90% от злоупотребите с европейски средства остават под радара. Така че България и, да кажем, страните, които са склонни да сътрудничат, защото не всички страни са склонни да сътрудничат с Европейската прокуратура. Примерно имаме 5 страни, които не участват. Като, да кажем, Полша и Унгария. Така че това е, как да кажем, важно усилие да се покаже, че имате институция, която има правомощия. Т.е. тя е почти, да кажем, на нещо, как да кажем, над национално ниво, прилича, да кажем, на федералната прокуратура. И още нещо, тъй като отиваме към финала на нашия разговор в България, от няколко месеца насам се говори активно и се прави съдебна правосъдна реформа, прощавайте. Конституционно мнозинство се формира, комисия по конституционните въпроси, промени, които минаха и на обществено обсъждане в въпросната комисия с експерти. Обаче, очаквате ли днес Лаура Кьовеши да заговори за необходимостта за правосъдна реформа у нас? Т.е. да се зачекне и тази тема. За това, кога ще се избере новия главен прокурор? На този въпрос, между другото, в студиото правосъдният министър Атанас Славов каза, че някъде го вижда около пролета, най-рано на пролет. В момента имаме временно изпълняващ длъжността. Същевременно имаше казуси по назначаването на съдия Талева. Поправете ме, ако греша фамилията, но мисля, че така се казваше съдията, която ще поеме разследването на главния прокурор. Изобщо всички тези сюжети ще бъдат ли зачекнати? Значи това все пак е българска тема. Не. Да, затова ви питам. Да, така че, според мен, това е доста, как да кажем, рисково от политическа гледна точка да коментирате и да давате препоръки. Все пак това не е... очаквате да се намеси образно казано. Възможно е да има някакъв коментар, но все пак виждате колко е сложна ситуацията чисто политически, особено сега след местните избори. Виждате, има много... много напрежение. В този смисъл теми. Тази визита има повече символика и имиджов знак за България? Или все пак ще има някаква конкретика по отношение на производства и новина, която ще донесе Кьовеш тук? Нека да не гадаеме, не знаеме. Това, което моята представа е, че за нея е важно, нали, България да подкрепя Европейската прокуратура. Тоест, не да кажем, да имате големия риск за нея, а, да кажем, неуспешна линия на обвинения, които съда да не ги уважи. Съда, така да се каже, в ситуацията, в момента, нали, преди беше за всичко виновна прокуратурата. Нали, нещо не успява някакво дело там, нали, смисъл, прокуратурата не е повдигнала правилно обвинението, не са събрани доказателства. Ние нямаме една сериозна присъда, смисъл, говорим на политик, да, например. Или на някакъв голям олигарх. Такова нещо не се е случило за 30 години. Сега възниква въпросът, какво се случи, ако имате такова дело в българския съд, повдигнато от Европейска прокуратура, вярно от български прокурори, но под така шапката на... Това е интересният сюжет. Защото ако и сега няма,
Нали? А ние имахме възможност да се сравняваме, ако си спомните случаи, в които имате в Германия повдигнато обвинение и в България. В България, в крайна сметка, бяха оправдани, а извършителите в Германия си излежаха присъдите. Нали? Абсолютно симетрична ситуация. В момента ще имаме същата ситуация при конкуренция между българската прокуратура и европейската, да видим какво се случи. Да видим, да видим. Следим с интерес визитата на Лаура Кьовеши днес в България. Всички срещи и с властта, но и форума, който организира Центъра за изследване на демокрацията. Всъщност този форум, това събитие започва след около 15 минути, така че ви пускам, тъй като трябва да присъствате и да отидете. Благодаря ви, господин Безлов, за това, че бяхте тук. Реклама, уважаеми зрители, и очаквам следващите ми гости.